11 човека мигрант. На банка са. Но, и при едно условие. Тези, които знаят, молитва радва и слава на Мария. Заповядайте. Айде, айде. Който? Айде, един. Айде, един, две, три, четири, пет. Знае, но надявам се да не откажа.
Снимам си на глас. Иначе ще се приближите още по-добре. Така, колкото е естествена тази история, няма значение. Представете си един богаташ, както казваме един чурбаджия, богат човек с пари до таван. Знаете, че такива хора понякога са малко ненормални, защото имат много пари и не знаят какво да правят с тях. И в един момент този богат човек е разбрал, че е болен. И отишъл при един лекар да му каже какво всъщност трябва да направи, да ставаше дума за зрението, за да си подобри зрението. Всички цветове, които е гледал, са го дразнили. Всички. Така, лекарът му каза следното. За да ти е по-лесно, трябва да гледаш максимално, ако е възможно, само зелен цвят. Имаме няколко зелени, зеленкаво, сини коса имаме, зелени тениски и така нататък. Този човек, представете си, наредил на своите служители, там, приятели, всички вкъщи, за да бойдисат всичко, абсолютно всичко на зелено. Цялата му къща, всички да бъдат облечени в зелено, просто светът му да бъде зелен. Обаче това ни е краят на историята. След известно време дойде лекаря да види дали зрението му се подобри и се направо се стресна, като влезна вътре, а там всичко зелено. Пълна лудост. И каза, моят приятел, защо не ме попита как да постигнеш това, което си направил с толкова с голям труд и пари, за да промениш цялата си къща и целият облик на хората, които те посрещат в зелено. Не е ли по-добре или не би било по-добре да си купиш просто едни зелени очила? Така, защо разказах тази история? Темата, която ми зададоха, никак не е лесна. Пет тайни от броеница, които знаем, сега след малко ще си припомним, но както каза още началотец Марчин, ги съединява наистина една дума ключ, това е преображение, промяна. Но забележете, че колкото сме тук, разбрах, че горе долу сте 120 души, човека, значи не малко, от по-малки до по-големи, слави до подебели. Така, имате различно виждане какво означава промяна. Защо? Може да се промениш косата, прическа, нали? Може да се промениш дрехите, особено като мириш вече. Може да си скъпиш, може да си направиш, да се отзвапнеш. Аз те работя да си работя с въпрос. Така, но може да промениш и други неща за вас. Не само това, което се вижда и не само това, което мога да претегля, да измеря и да докосна. Какво още може да промениш? Освен тялото. Душата, нали? Значи днес гледам, че няма да си говорим така. Аз си мисля, че ще има диалог. Душичка, се познаваме, да? Вижте, една възната е. О, всички сте познати вече. Така, за тази цел, за да разберете колко е трудно да се промени един човек, лека нощ, да се променя аз, ще помоля, за сега виждам само отец Мартин, така че заповядай. Ти ще бъдеш една много важна част на това упражнение. Отец Мартин ще получи един лист от мен, който ще ви покажа малко по-късно. Който отец Мартин ще държи, така да не се вижда много, макар че. Сега искам поне 10 на души, набързо да се изтеглят тук. Отново. Хайде, няма за една броница, за друга. Хайде, не е още? Така. Сега иска купец Мартин да вдигне надпис на голе, да вижда. Надпис на голе. Какво има? Човек. По-малкия кръг да вдигне надписа.
още свят. Но, когато опознаваме света, когато сме възпитавани, защо? Ставаме личност, нали? Защото придобиваме характер. Някой има тях характер. Някой са даже трудни характера си, но някой са спокойни. Сега, най-важната основа е аз го казвам човечност, но всъщност човешкото естество. Това, че имам кожа и кост и като докосна някой ще чуе, ще усети, нали? Мога да го ударя, но мога и да го погаря. Много си красиво. Така. После, като личност, аз имам възможност да контактувам с другите хора, нали? Здравей, сестра. Да се радвам, че сме тук заедно. Но мога да дам добро, стопите си, но мога и да обидя. И хичне ти иска тук. Това не беше за теб. Така. А с званието ние придобиваме конкретна роля в живота. Някой с шаро расо, някой с бяло, някой с черно, а някой няма просто, нали? Значи, някои живеят в нашество, някои семейство, някои само, но имаме някаква роля. Има учители, пожарникари, свещеници и други другари, както казват. Нали? Разбрахте се. Това са три много важни нива, от които искам днес да започнем. Ще благодарим на нашите хора. Това е всъщност един човек. Но забележете, че тук също се появяват повече от един човек. Значи човек не може да живее сам, трябва да живее в общност. А общност на вярващите наричаме църква, славна църква, не сграда, а живи духи. Тя се вече, но най-накрая, честител, усмивка, честител. Така, благодарим на нашите, не знам как да ги наричам, участници в това упражнение. Извинявам се, но те са вътре, че го стиснахме малко. Сега, искам да се спрем за две минутки. Има хора, които не чуват, но има и хора, които имат проблем, като е шум. Аз съм от такива. Може би за това, че имам музикален слух. Нищо лично не се притеснявайте. Но искам да разберете. Така, говорихме за човешкото естество, т.е. за ядрото на всеки човек. Това, че имаме тяло и душа. Ясно? Ясно. Пак се. Нищо. И относно това нещо, аз се сещам за една история, много стара история, която ви разказах пред две години, сега ще видим кой си спомни кой ми е. За две жаби. Сещате се? На око една локва, така да кажа, са живяли две жабчета. Обаче, знаем, че жабите скачат. Скачат. Хоп-хоп-хоп. Случило се, че в един ден и двете са попаднали в огромна дупка, от която нямало изход, почти кратер. Някога, като пътувате с това, има такива кратери по пътища. Дупки, нали? И тези две бедни жаби са се опитвали да излезнат от опасността, обаче то не е било възможно почти. Какво се случи на батъка? Събрали се двете жаби на дупката и са започнали да мърморят. Няма да излезе до тази дупка. Това се нарича много безсърчаване. Нали? Взимане на кураж. Съгласни ли сте? Гледате ме като чудовище. Една държава наистина се отказа. Останала на дъното на дупката.
там умрял. Обаче другата, сякаш не чувала това, което се случва отгоре. Така се се трудила, така се се борила със себе си и с опасността, че накрая изключила нагоре и се спасила. Какъв е моралът на тази история? Четвъртата жаба буха. Да, втората жаба буха. И сега, защо го казвам? Като хора, понякога трябва да слушаме внимателно, а понякога трябва да сме глухи, за да няма лошо влияние на нас. Съгласни ли сте? А кой най-често ни ще бъде да прави слово? Рогатия. Да, това е истина. Второто, говорихме за това, че когато познаваме света, когато ходим на училище с радост, имаме петици или шестици и нагоре, зависи. Ставаме личност, имаме характер. И с тази част е свързана също една история. Не се притеснете, само две истории, няма да ги повече. Втората история разказва за един, за наемчия, така да бих го нарекал, който се занимава с корабни двигатели. Аз имам един приятел от Бургас, жена Сто, който е специалист. Занимава се с корабни двигатели. И случило се, че един двигател напълно отказва. Идвали са специалисти от целия свят, даже от Япония. И не са успяли да намерят грешката. Аз скоро съм разбрал защо двигателят може да ни тръгне. Каква е причината, ако сте любопитни, никога да ви кажа. Има едно бутало, то е огромно, важно, може би 10 тона на един голям кораб, което се върти в една, както казвам, втулка, ако коректно го нарека на български. Но люфта, т.е. пространството между средната част и втулката, трябва да има понякога не милиметри, а една десета милиметри. И ако там има грешка, двигателя няма да тръгне. Но той е огромна сила. Това така, на маргинеса да кажа. Сега, край, кораба трябва да отиде на скала. Няма начин, не може да се оправи. Обаче, един умен от пристанище се сети за един много възрастен човек. Обаче, който целия си живот поправил корабни двигатели и каза така, нека да го поканим. Нека стареца да види двигателя, може би ще успее. И така се случи. Дойде човека, с една толпа с инструменти, тълсакче, обиколи всичко, милиметър след милиметър, накрая да свади един чук. Чукна, каза се запален, двигателя тръгна. Всички се възумиха. Човекът се заминал, обаче след време носи сметка за извършената работа. Сметка била на 10 000 долара. Те го погледнаха, а ти догледи си. 10 000 долара, ти си чукнал с един чук, 10 000 долара. Майко, как така? Добре, ще ви направя конкретна разписка какво съм направил. И човека го се следва. Използване на чука. 1 долар. Знанието. Къде да чукнеш? Как да се възползваш от чука? 19999 долар. Много е важно знанието. Разбирате, аз мога да имам много неща, но аз мога да не зная как да се възползвам от тях. И така е. Със целият ти живот. Затова имаме характер, който трябва да работи. И последното, говорихме за сварението. И с сварението също има свързана една история още по-кратичка. Тоест,
Разказва пак за Жалж. Ама да ви. Така. Имам една загадка за вас. Въпрос. Слушайте внимателно. Има три жаби. Едната, тя е решила да скочи вода. Колко жаби са останали? Ето една. Кой има идея? Когато Бог ни призовава, ние не само решаваме, а се стремим да го направим. Така. Сега, това беше малко поведение. Значи, какво се казва? Но това е поведение. Кой ще ми каже петте славни тайни на бързо? Един човек, речичка на Бога. Ще кажеш, ела тук, да те чуем. Ама бързо, бързо, мубет, мубет. Мубет. Възкресението, възнесението, слизането на Светия Дух, какво знаеш? Моя крещена, светите ли? Да, светите вече. Да. Кръщите. Това беше моя вече към мен за това. Третата е Звездяването на Царството Божие, четвъртата уважение и трета бъдето е Съд. Супер! Браво! Браво! Аз съм издел на някакъв чинаш на нас да си научил да ги направил съедно. Ама това е добре. Добре. Забележете, че има нещо общо. Имате ли идея как можем да ги пообщим с едно изречение, една дума, една идея, нещо? Има ли някакво нещо? Само не говорете ми за виното. Кана Галилейска се с промени вода в виното място. Не това е въобще. Какво се случва във всичките тези тайни? Започнахме точно това, започнахме днес. Направо ще падна тук. А? Имаш ли идея? Кажи. Промяна. Е, ти си слънчице. Промяна. Какви промени? Погледте, аз ще се възползвам от изчето, защото главата ми пуши малко. Промяна. Четвъртото, където Исус показва своето божество, своята слава на ученици. Ако някой се сеща за тази история, знаете, че учениците не веднага разбират какво се случва. И питат го, искаш ли да построим приседника за тебе, за Илия, за Моисея и така. А Исус също им показва, ало, добър ден, аз съм Исус, Господ. Тогава от Римско-Милопсът.
става истинското тяло на Исус. Добре, искам четирима кандидати за помощта. Пак, аз обичам да ви дърпам от пейките. Че направо се разбиш да станат до стъпалата да подава. Чакай, така. А момчета ще да станат, е така ще бъде да стъпите, да е по-лесно. Тук един състезател, е тук втория състезател. Сега ще ви обясня каква е вашата задача. Другите да гледат и да мълчат. Върнете се така, те момичета. Момичетата, знаете, така ще направите като за баскет. А момчета ще имат задача, обаче с една ръка. Една и две. Я остави го бе, така както беше. Те имат по една кръгови листа. Задачата им е с една ръка да смачкат в топка песника и да оценят топката. А момичетата ще дойдат колко топки са попаднали вътре. Като кажа старт, започвате. Внимание. Едно, две, три, четири, четири и половина. Четири, три четвърти, пет, старт! Хубаво смачваме. Хубаво, хубаво. Да гледаш напред, не е на къде в страни.
prai. Haide, nareștai-te să... Da, să mergem. La ce stat pe greu? Și iau, și iau, și iau, și iau, și iau.
веднъж в същото място се замога един вол. Знаете колко са големи, особено тия африкански с огромна. Така. Волът се навел, за да пие вода. Знаете, че жабките са специфични. Жабчето погледна от вола, чето никога не е виждало толкова с голямо живота да го кръцате. А ти кой си? Толкова си голям. Знаете, че жаба има широки уста. Аз съм волът. Господ!
Уважаеми зрители, това тук е кухнята, където се приготвя обяда, вечерята и закуската на фестивала. Това са доброволките. Нека да чуем вашите имена, които се грижат толкова вкусно да се готви. Момичета! Те се срамуват малко. Чакай да видим другите момичета. Тук другите момичета. Чуем ли вашите имена? Виждам. Аз съм Юсама. Да. Така. Някои хора от тук участват и в танцовата школа. Да. Нали? И трите. Виж. Значи имате няколко призвания. Да готвите, да танцувате друго. Или за сега стига толкова? Стига толкова! Лесно ли е да си доброволец в кухнята? Ами да, даже да. Забавно. Забавно ли е? Да. А успявате ли да участвате и на фестивала? Да. Страхотно. Да видим сега и главните готвачи. Леля, Мария. Кой е глав? Как се казва главната готвачка? Мария. Мария? Да. Как е Мария да си доброволец в кухнята? Не много лесно, обаче се справяме с нещата. Толкова хора да нахраните, над 100 човека. И ми справяме се много добре. А как измисляте менюто? Ами не, предварително сме си подготвили менюто и започваме работа. Сутрин от 9 вечер до 9. Точно щях да питам колко време продължава. До 9 вечерта работите. Добре, ето, уважаеми зрители, вижте, тук се приготвя. Сега се пържат патладжаните. След ескарисия всички да ядат. Лека работа! А това е Валю. Валю от София. Валю от София. Валю, какво правиш в кухнята? Защо им пееш? Ами защото те са много добри хора, обичат да им пея, защото... Забавляваш ги? Да. Това са веселите моменти, нали така? Да. Добре. Какво ще пожелаеш? Да завида ги сега, те здрави и весели и те щастливи. Вие гладни ли сте, тук стоите на вратата? Тук виждам един танцор от танцовата школа. Избяга. И кой е от танцовата школа? Аз. Най-малкия. И ти ли се включваш да готвиш? А? И ти ли се включваш да готвиш? Не. Не, ти чакаш да стане готово, нали? Да. Добре. Харесваш ли фестивала? Да. Кое? Снощи, като бяха, много беше хубаво. Сам ли си тука? Ми и моя брат е и там. А на колко години си? На 9. На 9 години? И танцуваш, и участваш в фестивал? Да. А друго помагаш ли или стига толкова? Ми помагам. Кога почна фестивал, нареждахме столовите, принасяхме ги. Браво на тебе, браво! Как се казваш? Никола. Никола на 9 години. Браво на Никола. Thank you.
след като ми прости греховете, да ми доведе в живот вече. Господи, помилвай ми. Христе, помилвай ми. Господи, помилвай ми. Господи, излей върху нас своята изобилна благодат, особено благодат на опрощение от греховете, да можем да живеем заедно с Теб, който живееш целуваш през всички векове на вековете. Нека да се. И много често Исус говори за своя баща, че е човек любив, че е дълготърпелив, че е много милостив, милосърден, че обича човека, че е близък. Едно единствено не може да направи Бог. Не може да не обича човека. И само от тебе зависи дали искаш да посетиш тази Божата любов. Това зависи от тебе. Бог винаги те чака и иска да потвърди своята любов. Момент, когато може да получи тази любов, е винаги момент на молитвата, момент, когато действаме с любов, момент, когато участваме в тайнството. Тайнството на Евхаристията, когато приемаме Святото причастие, е много силен момент, когато получаваме тази Божата любов. Особено тайнството, което много силно говори за Божата любов, че Бог и винаги очаква тайнството на Исус. Бог не се гнуси от грешен човек, а обратно. Иска да вземе твоите грехове, ти да си щастлив в живота, ти да живееш щастлив. И сигурен съм, че имаш такъв спомен, че си се грешил доста в живота си. Може би се страх, молиш да изпомен, а след изпомен се тръгваш радостен, истински свободен, с щастие. И това е такъв очевиден знак, че Бог действа, че отнема твоите грехове. Когато четете Евангелието, виждаме как Исус върши чудеса, как Той изцелява хората. Но преди да изцели тялото, преди да върне здравето на тялото, винаги докосва човешката душа. Връща здравето на душа. Исус който говори, прощава ти са твоите грехове. Това е най-голямата болест на човека. Греховете на нашата душа. Сега по време на изповед, Исус като един лекар, иска да лекува твоята душа. Иска да я възкреси, иска да я съживи. Но зависи от тебе да ни позволиш на това. От тебе това зависи. Бог никога не действа с сила. Уважава на първо човешката свобода. Ти можеш да го приемеш или можеш да му кажеш не. Ти решаваш. Кой може да го приеме, кой може да пристигне до тайнството на изповед? Този, който окръсти, този, който приеме кръщението, този, който е християнин. И християнин, който направи на мен един грях. Когато имаме на мен един грях, добре, да действа Бог с неговата благодат. Днес Исус очаква тебе. Опрощение на греховете може да получи този, който съжалява за грехове. По-неразумно, не би трябвало толкова
Радост и щастие. И още един такъв знак – символ.